Pick up the pace. И здравейте всички от VOXERM, аз съм Верам 961, а.к.а. HiBZE. И то слайм е пълния бълък и боклук едновременно. Така, преди да започнем с този снапшот, който ще го кача, честно казвам, доста рано, поради простата причина, че излезе от по-рано от другите снапшоти, нека ви покажа нещо, което направих срез, то мога да ви покажа урок за него скоро. Yes. Да, просто сложих Enchanting Table, да си енчантнем лъка. Да дадем от PKX. Ооо, Efficiency 4, Unbreaking 3, Fortune 3! Very cool! Чай. Game Mode. ZRR. Всъщност, защо ме бие живо кук? Така, мега започнем с апдейтите, които нямат смисъл, разбира се. Така, първото нещо, което е добавил нашия добър стар приятел Джеп, всъщност не е добър и не е стар е. Това е, че е направил така, че вече на моб спаунерите ще могат, на монстър спаунерите, ма грешка, ще могат да се добавят повече информации, като например, т.е. могат да се спамват повече неща по-различни и екстенати. Не знам как, защото понеже няма тук монстър спомър в креатива. Но вероятно ще се измисли някакъв начин, но вече това може да се програмира по някакъв начин и вероятно в MC Edit-чета може да си едитите нещата. Ще може примерно, не знам какво беше написал, да избере нали, вилиджър да се спамва, вилиджър да се спамва от монстър спаунерите, да избереш какъв вилиджър да се спамне, какво ти трейдва вилиджър да се спамне от монстър спаунера, което е доста готино. Charged Creepers също могат. И Enderman, който примерно да държи определен блокче, което също е яко. Да, само да видя тук. Да. Тут няма много апдейти тук в този апдейт, така че ще бъде доста кратко видеото. Също така ще могат да се спамват вече на половинки блокчета мобове. Преди не можеше, но вече може да се спамват на половинки блокчета. Ето така. Да, също преди, ако си направиш къща от половинки блокчета и е абсолютно тъмна, се предпазваш от изроди. Не се базикам. Да, Times Leroy. Така, друго какво има? Друго няма като такова, като нали, някакъв апдейт, нещо ново, така че да продължим с бъговете и фиксовете. Уху! Здравейте, зрители на Нътни ТВ, вие сте с апдейтите и фиксовете на този апдейт. Всъщност само на бъговете. Сега нека започнем и първият бъгфикс, който е... Значи, вече могат да се крафтват Wooden Stairs, всичките видове Birch, Jungle и Spurs, така че да, вече могат да се крафтват, което е pretty cool. Само си взема, така да не държа нищо. Подържа. О, енчантната кирка. Не искам енчантната кирка, не искам нищо да държа. Не искам нищо да държа, добре, така, екстра. Добре, също така е добавен, също махнете глича, който да дубликирате Сент и Гравъл, така че сори, вече няма да можете да си дубликирате. Също така в Creative Mode, когато унищожите TNT, нека да тестваме това обаче. Ами, що унищожите TNT, пише, че вече няма да ви дропне TNT-то. Принцип, като нали като унищожите TNT в креатива, ви го дропваше. Да, ето вече не ни дропва TNT-то. Което е доста готино. Също още не е готино, е. Така. Вече сменянето на уралда, самото име на сменяне на уралда е сменено, а не. Начина по който вие се сменяте името на уралда е сменено. И като го заредите този свят и го седнете, зави го сигурно. Да, точно това е променено. Крашването, когато автоматично си селектирал One игра или там фото е, да, вече оправено. Също така, още не може да се конектва в One, само ви казвам за тези от вас, които си чуват, наистина не може. И още не са го направили да го съпортва играта, така че съжалявам. Също така са фикснали стрелкичката на мапа, която е... нали, на мапа, който си крафтвате, да ви сочи направено на страна, на която ви е играча и на другия играч, нали, ако играте мултиплеер, поне така мисля. Също така е фиксното Save and Quit бутончето и Disconnect-чето, в смисъл
Ако го цъкнеш два пъти, крашва играта, вече не крашва, така че не се притеснявайте. Да. Така, фикснат е някакъв бъг, който на синглплеер крашва, на мултиплеер крашва всички... Абе, крашва сървъра и вябава майката на всички плеери, така че да, макар че това не ме интересува, много и вас едва ли ви интересува. Какво ще е фикснато? Така. Фикснато е поставянето на пистън пред друг пистън, който вече е поставен, но не е пуснат. Абе, зай го си говоря. Да, което карало другия пистън да се чупи и да има същата текстура от всичките страни. Тоест вече, когато им... схванат идеята, надявам се мисля. Така че бъгове с пистъни вече едва ли има. Или има, но са фикснати доста от тях. Бъговете! Уу-ху! Сега ще говорим за бъговете, които са получили от този апдейт. Един от бъговете е, че вече Spurs, Burge and Jungle Stairs, те не вече, ами те въобще не могат да се горят с Flint и Steel, което е бъгаво, все едно не са от дърво. Командите, нали, за всички играчи, Me, Kill, Tell, са само за опове в сървъра, мисля, че, или някъде, или тук, не знам, което е бъгаво. Да, има някакви други бъгове, които са малки, също имам тук какво има в сайта, че ги забравих. Increase smooth lightning arrows now newly rendered chunks, this may only occur on CDG, да, говорят нещо за нашите любими AMD видеокарти, така че Mojang, застреляйте се и умрете. Като цяло това беше целият апдейт. Дано да ви е харесало, да ви покажа нещо интересно преди да... Мамка му, да свършим с този клип. Виждате, че няма много неща за апдейт, така че... Няма да слагам линк за теглени, вие си го намерете сами. То няма нещо, кой знае колко интересно, което да се сложи, така че... Не си заслужава въобще. Сега... Да станем тук. Този това излезе по-рано апдейт, защото нищо не са направили тия тъпанари. Само фихисове са направили. И... Аре... Уф, е бил майката. О, къде за тяга копа е? Кацнах. О, така ли изглежда уродърни бе? Окей. И това е всичко от мен, защото ми лагва като световно. Шигам се, дарай. Това е всичко от мен, дано да ви харесва клипчето. Thumbs up, ако ви харесва. Thumbs up, ако ви не ви харесва. И това е, шигам се. Добре, чао. Довиждане. До следващия път. Също няма да им същи подреши, има същи път, няма значение, аз дай. Ай, чао. Ай, чао!